Здравейте, приятели! Днес ще имаме на Fortnite. Митко Груев и Станислав. С Митко Груев и Станислав. Направо почваме, няма да се обясняваме много. Защо този гаден мап? О, Surf City. Еми, да. Димитър да реди. И сега чакайте, аз за малко бях. Право ще почваме, аз ви казвам модерейте и лайкнете. Да влизаме по-бързо в игра. Между другото, току-що направихме Crown Win, ама... Поне аз имах Crown Win. Аз нямах. Не, и аз нямах Crown Win. Искате ли да сложа Харли Хитър или с... това... Харли Хитър или как се казва... вече замина. Стой с това. Много бърбърш. Се слава мокни, че ти не мога да играеш. Чакай, че ми излезе водата от носа. Аре, мите. Аз то емот имам ли го? Не знам емот, е просто знам. Имам го. Просто не ми за. Аз ще едно Били Баунс да играем. Няма и видео. О, аз имам green. Баба. Сега стига си ни копирала, ти няма ще пием улици. Гледай гята. И аз този мод го имам. Пръстите ми. Защо сме с Къде напусна? човек? Маля, аз съм добре. Мито, ако е Surf City, винаги сме с Surf. Човек, това е най-гадният мап върху който са мислили като гейм. Epic Games, просто тук не съм мислили. Добре, аз скачаме тук горе. Знаете ли Аз какво ще скачам на е моето яко, място. ако направят мап на Chapter 4? Или на Или Chapter на 5? Chapter 2 или 5, да. Те на Chapter 2 бяха направили, на Spider-Man. 2 бяха направили. На 2 бяха направили. Да, на 2 вече. Между другото, Аз се скачам на моето място. Chapter Аз получих снайпер. Просто Chapter 5! Да, като OG. Аз получих снайпер от първия чест. Станимира, кажи, че ние двамата няма да спим. Когато това нещо го пуснат. Да, това ние няма да спим, човек. Аз ще игра 24/7. И аз. Това е както оригиналният чаптър. Димитре, значи... Аз не съм спал. Аз имам... Не слезнах, че. Груев, какво правиш там, Искам търса хора. Искам килчета. Да, да игра килчета. Видях човек. 86. Аз тази игра мисля правим. Димитре мисля. Аре, Димитре, постоянно агирашкаме двамата. Видях ги, обикалят. Има пратка. Нокнат. Хора ли, бе? Нокнат. Да, аз ги ноквам. Двама ги нокнах с снайпер. Те са на там хората, където аз. Осъзнавате ли, че няма толкова убих го. фул склад? Това Да. хубаво. Аз искам да сме склад, да може да троли Моня, който е с нас. Ако не е добър, разбира се. Ама един път ми се беше къде е тази зона? Защо е толкова далеч тази зона? На мен един път ми се беше паднал един стръв скот и мале това лапи колко беше силно него. Мале, откъде ме спамат? Мале, зоната дойде. Мале, И аз това спамат. викам. Мале, спамят. Чакай, не мога във вода Здравей съм. на моето помпа. Както викаш преди, една помпа за вкъщи? Нок. Много ясно. Някой иска ли пица за вкъщи? Не. С комия. Коми. Я ги снайпа. Тоест, между другото хора да знаете, че Станислав не може да играе снайпер. Само си мисля. Мамо, спамерското оръжие!
Някаква Ким О! Кардашиан с някаква мръско оръжие. Аз искам да направим Crown Win, ама нещо аз съм сигурно. Вода да има ли? Ама... Аз и сега... Има някаква Ким Кардашиан, където много спами човек. Слава, не отивай, ще умреш. И къде отивам да там пънеш? Не ли тя да бягам от зоната, бе? Ама това ти е най-малкият проблем, тя бие по едно. Май Да, съм бе, ама. тъп. Ок. Аз Братко има кацам на трипъл. пратка. Аз кацам на пратка. Тук дете един Ким Кардашианка, Аха, дете аха. Ким Кардашианка. Откъде? Дето Откъде? Ким Откъде? Кардашианка, ама то оцеля, брат. Дъмито. С от всякъде ме спамат. Аз убих двама, бе. Да, бе. човек. Ма спамат! Какво да направя? Не мога компот да ти отворя, защото се не ми разпазват и коронката. Добре. Трябва ми помпа само. Извинявам се, ама нямам. Добре. Тук има. О, до мен. добре пак. Супер, нещо е. Пазят ти коронката, тя е най-важна. Къде ми е моето SMG, е? Май един ти... Аз когато отидох да гледам хората, те бяха трима, един избяга и... Да не Може влиза да той. те Не не знам. си взех крауна, бе, чакай, бе. А, какво? Готово е. То е на едно. Убий го. От мъщения се прави лесна. Аз взех ли Ама си крауна, бе? Винаги от мъщението е най-сладко. Ала, аз взех ли крауна, бе? Димитри, аз забравих, бе. Аз убих един. Бат, зима е! Да, взел Кой съм крауна. забуква изпутва летен скин зимата? Мама. Мале как ме спамат. Мале. Как ме спамат. Спамат ме е много гадно ме спамат. Някой може да ми пази короната. Аз не знам къде си. Видях. Ма добре, как да стане? Двама ма спамиха. От всякъде спамат. А спама за... Просто не Просто се 100 пъти по-добре от Battle Royale. И фрилода не се спами толкова колкото Battle Royale. Някакво се В лъжа. Battle Royale вече разбирам. Спами са там яката, защото навсякъде има само Добре, спами. мен това ще няма спамат в Battle Royale. Защото Battle Royale заради теб само не Толкова и пускат ти бомби. спамиш, Станиславе. Не бе, за това, защото... Майче. Ким Кардашианката. Та, Не, Ким аз- Кардашианка много ма дразни човек. И мен брато. Ей сега аз Това е тъкмо супер кацам, досадно, е. влизам и в гръб, тъкмо си взимам коронката и тя почва ме спами в гръб. Аз не знам какво. Аз не мога кацна, мен ме убиват във въздуха. И мен, аз тъкмо кацнах и взех с короната и тя дойде и ме наспами с това нещо. Ма не, мен ме убиват още във въздуха. Брат, за това, когато си във въздуха се движиш с глайдера. Да, бе, той се е изофил. Ма аз купа! Ами са разбери някой. Аз отдех те знам Бастани, ти може Човек, би аз не имам знам. 5 кила, бе. Аз имам 3. Аз нямам между другото хубави оръжия. И виж, готел се няма помпа, човек. Нема помпа. То нищо, защо да съществува, бе? Що? Ай, Ще взема и това SMG за Някой една. да, ако има такова. Ай, аз ти имам за пратка. И аз там ще да хода, ма чакай, има хора. спас. Добре, ма е само 108 патрона. Оръжие. AR. Мале, убих двама малко, ще се снимам. Мале, Ким Кардашианка отново, човек. Да, Ким Кардашианка щал. Право ме изне. Човек, аз ги правя соло тука. Стремира забравя.
ми разбрали, Вижте на колко кръв съм само. Да. Ким Кардашианка. Triple Elimination ми изписа. Ким Кардашианка беше. Видях от въздуха Ким Кардашианка. Кардашианка да е. Да, мен... Димитре, пъмп! Димитре, пъмп! Мамо? Да. Може ли, мамо, Някой ако иска спас. поне нещо да ми Ми направиш? аз имах. Аз имах, ама сам от всякъде ме спамат. Това паси някой има проблема. Айде стига да е бягали, бе, човек. Един тъпа му набих един удар с помпа и той тръгва да бяга с 800 км в час. Мале, брат, не си прав. Аз много ме досва сегаш на Fortnite. Вземи малко мините, ма няма нищо. Да, Извинявам. Пи. Там стрелят. Тук има такъв. Аз вече новия вид на Fortnite не ми Или харесва. аз спас, айде. Някой спас, ако иска, има Скар. Аз имам мет. Има хора, има много хора и един е Ким Кардашианка, която ме ядосва на куче. Чун Ли, човек. То само Бате, бяд. аз го оцелявам, може би, от световна война. Ким Кардашианка. Скъпано. Не, аз така Чун Ли, Fortnite не се... Чун Ли. Убий го. Това е... То бяга, човек. Кардашиан. Кардашианка пускам. Бягай, Добре, де. брат, бягай. Отвори Адио, прата. Вижда някакви човече. Просто не се живее. Ти сте ли ми разбрали, че ти рекордваш видео? Не съм, просто ми е напрегнато. Не знам, ужасно е. Отида за пратки, Димитре. Няма хил, Има ли поне нещо, за да използвам? Старо, хубаво. Хубаво, пак нещо. Още че след 1 минута и 20 секунди спирате бултовете. Не знам. И това го прави още по-зле. И най-много за теб го прави най-много. Това, че ме спамат, Знаете ли, че... няма лъжа. Трябва да убием тъпата Ким Кардашианка. Ама ти трябва да свърши времето, човек, за ребутване. Да, много си прав, между другото. Знаеш, Ела тук в сградите, бе! Можем да изкемпим. ама тя тази Ким Кардашианка е много слаба, ще му спами с такова. Брат, то може би той си е... Или тя, сега тук си е купил скин. Или купил аз скина. И почва да спамат се едно са на световното, човек. Ако някой иска помпа... хъмърч! И помпа има. Аз имам хубав еда. Ама вземи помпа за всеки случай. Снайпер. Значи шокоевки. Я. Май Станислав е само да го убия. Станислав има хора. Не, аз вече убих 2 месеца, ще убия трети. Да. Не, спамат! Има хора. Не, на 7 съм. Някакъв бот. Рома, някак също ме споми. Айде! Лесна разговор. Много е зле. Някой медкит? Нямам. Можеш ли много бързо да го добавиш? Има медмис, има медмис. Къде си, Станислав? Благодаря. Можеш ли го добавиш бързо? Ще звъна му за ред, пише. Готов съм аз. Тя си взема още едно. Тук. Видях. Патрони малко. Той сега джойна. Да. Димитре? Чай да говоря през играта. Ало, Димитре! Димитре, бързо! Димитре, чуш ли ма?
Де А. Кардашенка? Де Кім Кардашенка? Има още хора. Убийте го, убийте го, убийте го. Ето го. Спам forever, спам forever. Дед. На малко. Айде! Митя, влизай в разговора. Ау. През играта ли ще говорим? Чува. Сега ще видя Вайбера ме. Аз говоря през играта.